Ще го повторя, защото го казах в Евроком преди известно време. В момента президента има пълния шанс да измете целия политически елит. Да направи референдум, отдавна се чака. в който да се... Не да го изберат той да управлява. Аха. Да влезе в историята с това, че е изчистил политически елит. Той има право да стартира референдум. За референдум за какво? Всякаква тема. Каза, искам да направя референдум за еди какво си, и внася го и го стартира и трябва да се направи референдум, хората да идат да гласуват. Няма нужда да събира 400 хиляди подписа и да му кажат Народното събрание, няма да ти го уважиме въпрос. Няма да стане, както стана с възраждане с референдум. Значи той казва, следното изречение, да направим в референдума. Искате ли всички политици от прехода до днеска, участвали в изпълнителната и законодателната власт, да не могат да се кандидатират на изборни позиции за управление на държавата? Това е въпрос. Обяснението, базирано на това, че само вървим надолу и само взимаме заем. Знаете ли какво ще стане? 70% като гласуват за това нещо, всичките тия в парламента отиват на кино.